Увеличение на данъка върху автомобилите в Русе. За такава вероятност съобщи днес кметът Пенчо Милков на първата си пресконференция. Причината е недостиг в бюджета на общината на стойност 4,5 милиона лева. Увеличението на данъците ще бъде според мощността и екологичната категория на автомобила. Според експертите ще варира между 30 и 230 лева. Примерно, ако е била колата над 15 до 20 години и имала евро 5, данъка е бил 56,10, сега примерно условно да стане 84 лева. По-голямата част от недостига в бюджета е заради почти двойния скок на таксата, която общината плаща на РИОСВ за депониране на отпадъци. За 2019 година по наредба 7 бяха 57 лева на тон. Всъщност за 2020 година е необходимо да превежда своя отпадък със стойности 95 лева на тон. Таксата се плаща, защото Русе няма собствена сепарираща инсталация. Затова кметът отправя предложение към финансовия министър и министър-председателя. Да се направи, да спрат таксите на нивото от тази година и да ги плащаме такива до момента на изграждане на сепарираща инсталация и вече говоря с експерти от нашия екип да изградим ние такава инсталация, защото парите, които сме събрали до момента, могат да се използват за такава дейност. Увеличението на данъка би покрило едва половината от недостига. Надеждите са разликата да бъде компенсирана от преходния остатък.